Искам да бъдете насърчава. Бяха в лата следена на семена и бях донесъл едни дрехи, едни антозира моя баща. И при цялото време за тези следена те бяха в стаечка там, където имаха освобождение, имаха молитва, имаха всичко. И тези дрехи бяха там. И отидахме да легна баща, да ги помаза, само положи ръка. Те за нищо ни каза. Даже каза, даже дизайн баща, от кой бъде баща. Само каза да бъде цирен и фърли дрехите върху моята жена. И моята жена тръгна 5 метра назад, после дрехите тръгнаха на Стравасия и разнасяха се навсякъде. Но знаете ли, това е важно, това има на нещо. Че този, който идва при Господа, трябва да има вяра. Амин! Този, който ще бъде по ней, не е Пламен Петров, не е Пламен Петров, ще и цели. А самия Бог ще и цели. Знаете ли, Нейман, той три пред царят, пред Елисей, той го каза само да се потопи 7 пъти излез. Той кога бъде? Той се съмни и каза, той е такъв, той е такъв. Не. Той отиди и се потопи. Послуши гласът на Господа. Така че искам да сърцава, че чуйте словото, чуйте гласът. Подгответе сърцата си, подгответе умете си. Молете. Вярвам, че пастор, когато даже върху говориш толкова, ти и аз може да бъдем целени чрез Негото Исус Христос. Сложихме дрехите, облякахме го. Той има два изолта. Някой може да знаят, не знаят. Получава двата изолта по време на работа. Един изолт го получава. Един изолт го получава, като стане, иска да става. И като тръгва, пада. През самия удара си главата на питона и там повтаря още инсулт. Моментално. За 24 часа той получава 2 инсулта. И лекарите не му даваха шанс, даваха му 24 часа живот. От лява страна му беше всичко изфанато, ръка, крак, устата му леко изкривена. Но бъдър на Бог, когато сложихме тези дрехи, знаете ли, той си реча на страна 4. Той баща ми е бял, аз не съм учен. Аз съм обучен. Още ми е бял. И аз от тези дрехи почна да почеленява. Помаза го, почна да се моля за него и каза, тате, има и вяра. И знаете най-често, знаете какво каза? Той помни Пламен Петров. Вижте, с два инсулта в мозъка му и пак помни Пламен Петров. И казва така, аз подаря Бога за тези дрехи, той ги сложи и почна да танцува. Почна да играе на сакрата. Вижте, това е сутък, човек не мога да играе. Не мога да играе. Разберете го. Разберете го, казваме честно, не може да играеш. Той до сега не е играл. Никой път не е играл. А той почна да се играе и да се смее. И смееше се и играеше и казваше, а сега това ще направим сутрин, тате, дядото ще направим. Той почна да мечтае. Искам да ви кажа, че помазането, задръжте помазанието си. Аз съдържа моето помазанието от събота. Задръжте го за вашето целение. Амин. Бог да благослови. Слава само на Господа. Слава на Бога. Докато слушате Словото, Господ може да направи чудо с вас. Амин. Господ изпраща Словото. Знаете ли, много интересно, аз ще ви споделя, ще започна с това. Като бях в Германия, няколко пъти съм служил там в някои църкви в Германия и в едната църква, където е в Вилденсхаузен, съм служил няколко пъти и всеки път имаше един украинец, който го водят с една инвалидна количка и всеки път полагам ръце на него. Полагам ръце на него, всеки път се моля за него, обаче той не става от количката. Значи на него нещо е прекъснато в кръста и няма никакво усещане на краката, нито може да ги движи, нито може да ги усеща краката. И това съм се молил не един път за този човек и той идва на служенията, застава така отстрани, така сяда отстрани. Като дойде време, идва с количката, молиме се за него инвалидна количка и след това човека си заминава. Последния път дойде и молих се за него пак. И пак нищо не стана. И тогава се обърнах към един брат, който го доведе и казах, знаеш ли, Господ може да започне да го изцелява постепенно.
Само това казвам. Ма явно това, което съм казал, не е било от мене, а е било от Бога това, че Бог ще започне постепенно да го изцелява. И човек явно го е приел с вяра. И този човек, понеже е с инвалидна количка, краката не се движат, не може да ги усеща, от кръста надолу нищо не усеща. А в Германия те са богата държава и там има такъв басейн, в който пускат хора с инвалидни колички, както и с количките го пускат в басейна, за да може евентуално да раздвижи някой крак вътре. Защото във водата по-лесно се движат частите на тялото. И го пускат в този басейн и той за първи път си мръднал единия крак. И като го мръднал крака, се оплашил чак, че крака се мръднал. И край. Мръднал си крака и край. Толкова. Нищо повече. И братът пристига на другия ден и ми казва, бе, знаеш ли, вика, оня човек с инвалидната количка, вчера си мръднал крака, ама толкова спрял да го мърде. Викаме ми толкова, че го е мръднал, ама какво да направим, като е спрял крака му, нищо не е. Само си мръднал крака. Прибрахме се в България и 40 дена след това, представете си, 40 дена след молитва, получавам свидетелство и видео, на което този човек, нали знаете тия проходилки, дето са за възрастни хора, те се помпират на проходилката и си ходят така. Той човек се движи с такава проходилка, който не може да се движи краката, не може да ги усеща изобщо, няма мърдане, няма усещане, няма нищо. Той се движи с тази проходилка, само единия крак малко така стъпва на пръсти. Обаче ходи нормално, с проходилка. Аз не го знам, вече може и проходилката да е махнал. И нека да ви кажа тия два урока, които научи. Първият урок е, че изцелението е прогресивно. Изцелението е процес. Понякога ние мислим, че изцелението или освобождението трябва да стане мигновено. Обаче изцелението може да бъде процес. Виждате, в този случай изцелението отнело 40 дена. В единия случай мръдва кръка, после спира да го мърда, после пак започва и накрая човека прохожда. Значи първото нещо, че изцелението е процес. И виждате, че молитвата е направена и чак след 40 дена човека прохожда. И вече много пъти имаме случаи, в които се молим за човек и човека получава изцелението през нощта или на другия ден, или другата седмица, или другия месец. Изцелението може да отнеме време, в това време трябва да продължаваш да вярваш. И вторият урок, който научих, е, че както в Библията казва в Псалм 107:20, Господ изпраща Словото си, изцелява и освобождава от гробовете, в които лежат. Тоест Господ изцелява със Словото си. Погледнете, аз съм се молил за този човек много пъти. Много хора са се молили за този човек много пъти. Но когато Господ ми е дал откровението и аз съм го казал с устата си, Словото, което съм казал, го изцелил. И виждате, Господ казва, че изпраща Словото си и изцелява хората. И ако забележите Исус, като изцеляваше хората, той казваше, стани, дигни постелката си и ходи. Иди, измий си очите в капалнята. Простри си ръката. Със Слово ги изцеляваше в повечето случаи хората. Така че, вие като слушате Словото с вяра, можете да получите изцеление. Обаче това, което те изцелява, е присъствието на Бога. Словото на Бога. И вярата. Присъствието, Словото и вярата, с която ти го приемаш. 22 година. Значи януари месец 22 година една сестра, която живее в Италия с детето си, завежда го на преглед и се оказва и дава, нали, тя показва документи, че всъщност има, мисля, че от лявата страна, два бъбрека или двоен бъбрек. Не знам как се нарича, но или бъбрека е раздвоен на две, или са два бъбрека, нещо такова. И докторите казват, че няма шансове да се оправи, просто трябва операция. Само операция оправят това нещо. И ние отиваме в Италия. Тя чува на 1 октомври 22 година, чува, че ние отиваме да имаме служба в друг град, в Орли. И тя намира начин да дойде на 2 октомври на богослужението с детето си. Обаче детето много вярва. И тя много вярва. И детето казва, дори пастора ми положи ръка, пак ще бъде изцелен.
Обаче като почнах да се моля с обща молитва, видях, че Господ да им докосва детето и аз отидох, положих по ръка, детето падна на земята. И след това детето казва, че като бил на земята, затворил си очите и видял светлина, и видял, че някаква ръка го вдига нагоре и го оперира и му вади стария бъбрик и му слага нов бъбрик. Сестрата идва горе на сцената, аз се моля за друга жена, обаче силата на Бога слезе върху нея, аз се положи ръка, тя се въргавеше на земята и след това даде свидетелство, нали, след молитвата, как се е почувствала и така нататък. Две седмици по-късно, тая същата сестра ми праща едно видео, с нейното свидетелство. Значи аз си полагам ръка. При това положение, при тая молитва, понеже в нея явно е имало тумор или миома, не е ходила 5-6 години на лекар. Тя не е знаела, обаче явно е имала тая миома или тумор вътре в утробата си. Като е била положена ръката, Господ е убил този тумор. Алелуя. Духът на тумор и смърт е излязъл от нея. Обаче в продължение на 2-7 дни, всъщност от 2 до 9, това са 7 дни, една седмица. В продължение на една седмица тя се е чувствала зле. Чувствала една тежест тук. Чувствала е немощ. И се чуди какво е това нещо. Уж се молихме, тя по-зле се чувства преди. И един ден вече на 9 точно, отива на работа, обаче не хваща автобуса, решава пеша да отиде. Върви по едно време чувства, като че някакъв нож е прерязан през корема тук. И като отива на работа, веднага влиза в туалетната. Като влиза в туалетната, от нея излиза една топка, колкото юмрук, кръв. Кървава топка излиза от нея и почват да падат парцали от нея, като отива в туалетната. И казва, като падна тая топка от мене, падна тежестта от мене и аз се почувствам добре. Тази топка е бил тумора. Обаче този тумор вече е бил мъртъв. Защото когато сме се помолили, корена на тумора е умрял. Духът на тумора е излязал. И този тумор е отнело време, докато падне от нея. И тя казва, от този момент се чувствам добре. И в това свидетелство казва, слава на Бога, това е още 22 година. Слава на Бога и така нататък и накрая завършва свидетелство така. Аз и сина ми вярваме, че не само аз съм изцелена, ами че и той е изцелен. Обаче от 22 година, октомври месец, до 24-та година, февруари месец, този месец, началото на този месец, те не са ходили на лекар изобщо. И те не знаят какво е станало с детето. Но в началото на този месец, детето започва да чувства болки в корема. И майката решава, че има апандисит. Знаете, че апандисита трябва да се оперира на време, нали? Да не вземе да се пръсне, да стане перитонит. Тя побързала да отиде в бърза помощ. Закарала детето, и му правят някаква видеозон някакъв, да. Му правят, нали знаете, както на бременните жени тук им правят. И се вижда на едно екранче. И тя казва, аз гледам на екрана, гледам и го виждам бъбрика. И вика, бъбрика го виждам здрав. Не два бъбрика, един бъбрик. И здрав. И лекар, знаете ли какво казал? Бъбрика на детето е здрав, вода няма, има нов бъбрек. Това казва лекарът. И тя вика, слава на Бога. И даже го има и документа. В единия документ от 22-та година пише болестта и диагнозата. В документа 24-та година пише вече, че ги няма тия неща. И ние казваме, слава на Бога за това нещо. Творческо чудо. При нея виждаме, че е имало тумор, който пада и тя го изхвърля. Но в случая с детето, това, което е учудващото, че това дете, представете си да има двоен бъбрек, е отрязал единия и го е махнал. Или както детето е видяло, ръката, която е махнала единия бъбрек, е сложила друг. Защото докторът казал, че вижда чисто нов бъбрек.
Това се нарича творческо чудо. И вижте колко интересно. Тези хора вярваха. И майката вярваше, и детето вярваше. И получиха чудесата си двамата. Вижте колко е важно човек да вярва. Исус казва, всичко е възможно за този, който вярва. Защото ние имаме много случаи с освобождение от демони. Много случаи с изцеление от болести. Обаче едно е изцелението, друго е творческото чудо. Един орган да го няма и да дойде. Това не е просто изцеление. Това не е просто изгонване на демони. Това е органа го няма и идва в съществуване. И това стана в Хасково преди 10 години. Имах едно богослужение по интернет, не стана богослужението, лоша връзка имахме, приключили богослужението. И аз даже не бях и много в настроение, защото викам, гледай, богослужението се развали. Обаче имаше в хола, бяха се събрали една група хора, които чакаха за молитва. И едно момче казва, искам молитва за моята майка. Ама майката я няма там, а той е там. И аз само се обърнах и го праснах в градите и тук го ударих. Момчето и той падна се свлече на земята. И си замина. И след около седмица получавам по скайп свидетелство от майката. И майката ми казва, знаеш ли, брат, моя син е роден с един бял дроб от дясната страна. От лявата страна няма бял дроб. И лятно време прекарва 2-3 месеца в болницата, защото лятно време по-трудно диша. Не може да си поема въздух. И прекарва в болницата. Освен това, на всеки 3 месеца ходим в София да го преглеждат, правят му нали снимка и го преглеждат на 2-3 месеца, на 3 месеца. И точно след като сме се молили, те са отишли там. И лекарът като му прегледал и казал, а момче, ти знаеш ли, че имаш бял дроб вече от лявата страна? И момчето се шокирало от това, че обаче белия дроб от лявата страна по-дребничен по другия. Другия по-едър, той е по-дребен, явно още в процес на растеж. И гледайте какво нещо е това. Просто един удар с ръка. Обаче, когато е под водителството на Святия Дух. И Бог му създаде нов бял дроб. И момчето диша нормално. Няма вече нужда да влиза в болници. Няма нужда да ходи постоянно на прегледи. И аз това си мисля, бе, погледните какво нещо. Няма го. Не го е имало този бял дроб от лявата страна. И Бог го създаде. Значи Бог може да създава органи в нас. Липсващи органи. И аз очаквам да дойде време, когато дойде човек без крак или без ръка и крака да започне да израства. Ръката да започне да израства. Пръсти да израства. А? Представете ли си това нещо да почнем да го виждаме? Каква слава на Бога ще дойде? Представете ли си каква слава на Бога ще дойде, когато започнат хората да виждат мъртви да възкръсват от смъртта. Вижте, едно Божие действие носи повече слава от много думи.